384 и да, един ми преба клипа. И всеки са който искаш. Да, ето това е фермата. Сори, че нали, не показах как я правя, но един ми преба с клипа. От такова, от скайпа един като ми звъна. Преба клипа. И хора, сега ще ви покажа там, каквото сега ще правя. Ама гей, Рами, телепортни се. О, Бързо. Обаче не написа на гейм мод. Телепортни се. Няма да умреш, телепортни се. Бате! Бате тъпото, виж. Ето, Кипър се беше качил на това е тука. Как се е качил, Пано се е тука. И не знаеш, че го спалват чудовище, да не имат нищо. What the fuck, man? О, да бе, тук не трябваше да е така. Колко писъци ми клипа. Опа. Имаме чет на тавана на къща. На колко бе? Клипа. Мгм. Цента ми. На колко? 5%. Бате, то клип е 22 минути, аре, дай. Нищо съм казал. Абе, Мартин, какво забравих какво ще правя? О, скелет иска на глас. Чуваш. Ето ще се измъря. Ще ослова на това. И те... Толкова чувство, да, толкова няма. Абе, Дани, трябва ми кофа с вода. Кофи с вода. Не, аз бях сложил вода. Ела да и да го направим равно. Имахме някъде картофите. Ладно. Аре де, ох, ладно ми. Сори, хора. Чакай, тук лирана. Няма да кажа. Оф, заеби, аз си сипа. Аз си... Къде ние сте? Ето идвам, бе, ето. Да те крипа! Не, нищо ми няма. Христо, според мен ще има доста гледане, защото съм го направил да се казва Майнкрафт къща. А доста хора ще напишат да влизат в къща Майнкрафт. И снимам клип, да? Да. Майкил. Дали ме? Много ти умираш. Интересното е, че крипъра почти нищо не щупи. Само едно няма аз не крипър. Така... Няма ли картофи изобщо? Де да знам дали няма Ако картофи. да, хоче да ми лак. Не, нямаме и грам картофи. Имаме такива. Болица. Мамоч. Може почнем да стига. О, мале. Ора, бъде сложил тиквите при често едната е пешка. Някой играл ли е World of Warcraft? Много е тъпа играта, според мен. Е скучно, според мен. Аз съм играла Dota 2. Така. Ето аз съм ги написал. Така. Добре, ако си написал картофи, няма. Написал съм. Да стиквам. Тиква не съм написал. И диня. Да, наистина, къде ще ги сложим? Аре, картофи ще ги метна. Дай ми... Аре, и тръстика. Тръстиката ще я набутам до... Тръстиката тук остави, аз имам. Окей, ето ти табелка служа. Ето Мелека? Да, ето тя. Ай, земя. Опа. Вода. Вода. О, Марто в Фейсбука. Така тръстика ще се отворим. Къде? Тук на място на... Сега качвам клипа и сега го преработвам и там, нали, на една моя приятелка ми пише
Какво правиш? Аз викам, аре, бъбъ, че сега работя. Къде са морските, бе? Какво това е? Нали? Опа. И за 2 моркова не ми стига. Сърта. О, я. Много малко фермата нещо. Но тя макарай. Добре, направиш. За такова место като ти има, а ти дини. Да, ти види. Или там каквото. Нагоре тук ще има дини. Академия? Тук академия, бе? Няма. И да, хора, това беше от мен. Да не ви е харесал клипа. Чао!